Американски геолог и писател Грег Брейдън предизвика сериозен обществен интерес, след като заяви, че бъдещи космически мисии може да открият останки от изчезнала извънземна цивилизация, живяла на Луната преди около 50 000 години. В подкаст с водещия Джо Роган, Брейдън твърди, че доказателства за древен лунен град са били засекретени от САЩ и Русия по време на Студената война. Според него предстоящите лунни мисии на Китай и Индия, които ще се излъчват на живо по телевизия и социални мрежи, ще променят цялата ни космическа история. Брейдън е известен с изследванията си върху алтернативни теории за произхода на човечеството, заяви, че бъдещите мисии може да открият археологически структури, покрити с надписи на познати човешки езици. По думите му, това би било доказателство, че тези цивилизации са били човешки, но отдавна изчезнали в резултат на самоунищожителни конфликти. А вие как мислите? Ще открием ли загинали цивилизации в Слънчевата ни система? Абонирайте се днес и станете част от най-интересната общност в YouTube.